Здравейте! Това е трети епизод от поредицата Blade Blade. Почваме на едно, както винаги. 3, 2, 1. О, Гошко ма би първия рунд, 1-0. Аз съм с по-калпа в Blade Blade. Гоше, стига си се опирал. 3, 2, 1. 2-0 за Гошко. Защото пак в скайпа видео. Вие си виждате перфектно. Перфектно си виждате. Нито криво. Целият поднос виждате. 3, 2, 1. И изтряскащо падане. Както във всеки епизод. Както аз съм виновен се. Да, както Гошко се е виновен с неговия Blade. 2-1 за Гошко. Чакайте само да наглася, съжалявам. Много се извинявам. Но заради Гошо винаги стават стряскащите падания. Какво да го направя? Заради мене на Blade. На Blade, да, ама на покемон. На покемони заради мене, а на Blade заради тебе. Аре, готово. Нагласил го. А пак ми пусна лаптопа, бе. Мършо. Не искам гласа за това. Аре, след 3, 2, 1. И 3-1. Първия рунд аз бих. Да, първи рунд. Гошко би. Хайде. 3, 2, 1. Това е втори рунд, да знаете. 1-0 за Гошко. То само англичани снимат на Blade по принцип. 3, 2, 1. Гоше. И втория рунд бих. Да, 2-0. Чакай да мина зад камерата плътно, без да я събарям. Пак да не стане стряскащо падане. Окей. Почваме след 3, 2, 1. Гоше, пак ли трябваш да ми го откараш там, Blade? И 1-0. И внимавай, че камерата е готова за стряскащо падане. Само да докоснеш кутийката лекичко, то всичко ще падне. 3, 2, 1. И пак победих последна битка. Последен рунд. Чакайте да ви преместя малко да виждате по-добре. Е така. Виждате по-добре според мен. Да, по-добре виждате. Здрасти, аз съм Гошко. Гоше. Аз съм. 3, 2, 1. Айде, стряскащо падане. Стряскащо. Пак аз съм виновен. Пак Гошко е виновен, както винаги. Съжалявам, ще се опитаме да ги поправим. Ето, вижте на какво снимаме. Гоше, още веднъж стане ли същата грешка, вече ще премажа. Както винаги. Колко стана? Ти си 1-2. Да. Мен ми трябва една точка и бия всички рундове. Да. Защото ти си скапал. 3, 2, 1. Печеля! Не печелиш. Извън... Значи не събри. Защото пак ти загуби. Не събри. 3. Чакай. Не събри, нали знаеш тези точки? Аре, бра, не можеш да си го вкараш. 2-1. 3, 2, 1. Ама това са брои. Да. 2-2. Ма нали знаеш, че ако ме биеш сега, пак печеля. Да, знам. В бонус рунда знам какво ще включим. Няма да включвам. Ще включим. 3, 2, 1. Стъпа на арената, стъпа. Аз та бия последния рунд обаче. Сега бонус рунда почва.
И Ето, този бонус, ако нас спечеля, аз пак печеля, защото този е бонус. не, то тук не е за печалба, тук е за развеселение. Айде, дай го. 3, 2, 1. И слагам ето това Моя за бонус шериф. рунд. И това беше края на епизода. Надявам се да ви го харесва. Пей ми го първо. Дай да го покажем. Ето това беше за бонус рунд. И мустакат човече. И до следващия път. Довиждане.